Целият кат го гледа като голям камък. Вижте, това съм аз, Никола, и това е приятеля на Антонио, който се казва Данчо. Той сега си купи нов мотор. Той си купи сега нов мотор и си изкарва много добре, както и Антонио. Антонио особено. Да. Той винаги си изкарва добре, нали? Да, Антонио си изкарва винаги добре. Ето го и моя баща. Ето го и Антонио Рейс. Обаче как препуква човек. Като минаш надолу, нали, ако препуква. Да. Като пробва припърне? Да. Ето, това е колата му. Като вкарвам първа, винаги ли трябва да не съм съединител? Да, бе, как иначе, бе? Да влиза първа, да. Как ще тръгнеш без съединител? Не. Може? На втора съм. Да вкарам първа. Това е Данчо, неговия приятел. Винаги, да, по-добре е за котия. Да. До втора. Винаги. Това съм аз, Никола. Никола, кажи, знаеш кой мотор купи? Он е хубавия, лъскавия. Само в бяло и синьо, движение на неутрална ми трудно да вкарам. Антонио, нещо камерата ти е повредена, аз снимам моят баща, то снима. Навсякъде снима, ти казах. Тя светата е триизмерна. Вече не се притесняй. Дъръж едния мърда и тя всичко ще се Разбираш? Малко ми е трудно само на неутрална да вкарам. Да намериш неутралната ли? Да. Ами не си свикнал, защото той много е чувствително. Да, с шифта разбипа и трябва да свикнеш лекичко да прави. Ето го и Данчо зад мене. Брат, до сряда вечерта ще се свикнал. Да. Той този мотор е... Сега ще видиш как покараш малко. Само трябва да видиш, да ти настроим системите там. Показваме той, внимание. Знаете, хора? Значи силно системите са изключени. Не са. Сега ще видя. Аз май ти го направих.